Влади по-бавничко тук. А, така. Браво. Гледай напред, да не влизаш в дупките. Студено ли ти на ръцете? Добре. Така, браво. Вдясно мине, вдясно, вдясно, вдясно. А, така. Отвънка да вземеш завоя. По-отвънка го взимай, тате. О, по-лесно е. И гледай напред, къде е по-равно. Хоп. Студено, а? Оп. Браво. Давай, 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 айде отпускай колелото сега. Газ! Надолу, надолу. Браво! Давай газ сега, давай газ! Малко студено. Да. Тук от вятъра, от скоростта, това е брутална работа. Ама няма ни. Това не готино, да? Да, е супер. Давай, газ, газ, газ. Опи, спрете малко, Влади, спрете тук на слънцето. Оп. Чакай да видя нещо. Нищо, той ще спре.